Трябват ни 3 смели авантюристи, които да се включат в нашите игри. Дали ще има такива? Осигурили сме страхотни награди от секс магазини Sexer, разбира се, и от KNT. Страхотни награди, които ще станат ваши през следващите минути. За целта ми трябват 3 смели мъже и 3 прекрасни, млади, чаровни дами. Всички вие отговаряте на това описание, уважаеми дами, които са тук в Моджо тази вечер. Има ли хора, които биха искали да се включат в нашите игри или вече ще посочвам? Добре, като за разгрявка ще направим нещо по-лесно. Едно момиче, едно момче ми трябва. Ще ви обясня, когато дойдат при мен, какво точно трябва да се случи в следващата една песен. Едно момиче и едно момче. Момиче и момче. Тази вечер заповядайте. Вие ще спечелите една страхотна награда, защото сте смела и готина. Заповядайте, елате при мен. Трябва ми един джентълмен, който да... Здравей, искаш ли да се включиш в нашата игра? Моля се... Няма. Добре. Дали искате да вземете един кавалер от вашата маса с нас? Някой друг, те си ги знаеш, викаш ще ми трябва. Някой послуши си един младеж. Здравей, искаш ли да участваш? Много ми е приятно. Аплодисменти, как се казваш? Летящия. Летящия, вие как се казвате? Надежда и летящия. Слушайте сега, за вас ще има страхотни награди тази вечер. Авантюра.bg се погрижила именно за това. Какво трябва да направите? Нашия бенд сега ще изпълни една страхотна, готина, бърза, подвижна, весела песен. Докато всички танцуват, вие ще трябва да целунете възможно най-голям брой съответно жени, най-голям брой съответно мъже. За една песен. Ще ви помоля, уважаеми гости в Моджо, не бъдете стеснителни, помогнете им. Нека мъжът или дамата спечелят по-голямата награда тази вечер за целта. За целта ще трябва обаче да им помогнете, когато дойдат при вас, не се дърпайте. Разбрахте ли какво трябва да направите? Добре, сега ще помоля Илян и Жоро да дойдат при мен. Здравейте, момчета! Ето, това са момчетата, които ще бъдат. Запознай се, Жоре. Ето, ще броиш колко момичета успяват да целуне Иляне. Здравей! Това е твоята дама. Неотлъчно като сянка до нея. Искам накрая точен брой на целунатите мъже. Готови ли сте? Уважаеми мент, вие готови ли сте? Тогава нека купона започне сега. Една песен на разположение. Може и през бенда да минете. Аз сега искам да разбера. Така, къде са нашите претенденти? Заповядайте, претендент за титла на Мис. Мистър. И така, здравейте, какво се случи сега? Ако обичате, елате сега пак при мен. Жоре и Ляне. Така, колко според теб момчета, мъже успя да целуниш? Колко? 1000? Не обърна внимание. Добре, според теб колко? Колко жени?
колко жени ти пуснаха, това искам да разбера? Не съм ги броил, но... Не ги броиш. Не водиш списък с това нещо. Това списък към живеница. Ти списък водиш ли? Не. Списък. А знаеш ли ония списък на католика? На Шитлер. Това е друго. Добре, нека сега чуем така. Жоре, младежа от теб, колко жени успя да цуне? -5 не успя. Значи 35. 35. Аплодисменти. 35 цунати жени за една песен. Това мисля един своеобразен рекорд. Приятелджия. Добре. Колко мъже успя да цуне прекрасно далеко? 7. Колко? Чакай, ако искаш, ако му бутнеш малко, нали може да... Добре, бъди честен. Колко? 27. 27. В такъв случай... Понеже не ни целуна нас двамата. Забравил се да ги целуниш. Кажи ми, защо се отказва? 27 на 35. Аплодисменти за този прекрасен младеж. Сега, виждаш ми се готи, ще ни подаря ни страхотни боксерки от Kill Team. Заповядай. Както разбира се, едно спрейче за задържане. Не знам дали имаш проблеми с еякулацията, но това спрейче съм сигурен ще ти помогне за интимния живот. Заповядай да си го ползваш със здраве, нали? И теб няма да забравя, ти получаваш 2 страхотни награди от нашите спонсори. Луксозната марка, мъжки и дамски. Underwear, костюмчета. Сега, нека покажем какво има тук. Така, това е. Погледнете как ще бъде облечена тази вечер към вашата приятелка. Така, ако искаш, може да си го облечеш и да ни го покажеш след малко. Добре, заповядайте да сте честити. След малко продължаваме с втората игра с още много яки награди, както и с конкурсът, който предстои. Ще се включите в конкурса. Ще ти кажа малко по-късно, обаче да ви издавам изненадата, а сега продължаваме с още много хитове да скъсване.